Здравейте, хора! Мислите, че знаете коя съм аз, но не знаете второто ми аз. Защото аз съм Rocket Girl. И никой не може да ме спре. Щом аз съм тук, хората са в безопасност. Още не съм готова изцяло с костюма си. Но ми остава много малко и вече ще мога да съм истинската Rocket Girl. Макар че с или без костюм, аз пак съм нея. И познайте, тази самоличност не трябва да я казвате на другите. Просто аз го я пуснах в мрежите, защото съм удушевена от нея. Дори не съм я казвала на мама. Но аз знам, че тя няма да разбере това никога. Нищо, че съм само 9 годишна. Пак може да съм супергерой. Защото истината е, че аз мога да летя. Момент. Погледнете, мога. Просто тук има много малко място. Да, така е. Истината е, че аз съм Rocket Girl. Другата истина е, че съм Джеймс Стар. А другата, че съм Софи.